Не мога да ви опиша колко е хубаво да не си бременен. Много е готино най-накрая да мога да си вдигна краката, да се наведа, да си обуя обувките. Това са просто малките неща от живота, които много-много ми липсваха. И така, приключението, наречено бременност, за мен приключи. Сега започва приключението цял един живот. И се надявам, че за този живот съм дала възможно най-доброто от себе си. Наистина старах се да се храня добре, да тренирам. Общо взето да... Момент, че нещо ми излезе на екрана така. Да дам здраве на това детенце преди то да се е родило, за да може сега то да няма проблеми през живота си. Много се вълнувам, вече си имам две дечица, не мога да ви опиша колко е хубаво да ги виждам заедно. Айя е много-много щастлива, постоянно казва на Ема, че обича, ходи, гушка я, целува я, разказва наляво-надясно, че вече е кака. И това много-много ме радва. Наистина вярно е това, което казват, че любовта не се дели, тя се умножава. Абсолютно е така. Не мога да ви опиша колко влюбена съм и в Ая, и в Ема. Имам невероятни две дечица, за които света ще преобърна, но ще дам всичко от себе си. Те да са добре. Това да бъдеш майка означава, че думите не мога не съществуват. Какво да ви кажа? Бременността премина, остави своите белези след себе си. Сега ми предстои възстановяване, но това въобще не ме интересува. То е на втори план, дори да остане някаква следа от тази бременност. Все пак аз съм дарила два живота. И това е много, много по-ценно и важно от някакво си коремче, да кажем. Суетата на страна, въобще не ме интересуват тези неща. Децата ми са най-важното нещо на света. И така, раждането премина по възможно най-добрия начин, както си го представях, даже още по-шеметно и бързо. Така че и тук тренировките според мен дадоха своят плюс. Сега се чувствам може би 10 пъти по-добре от след предишното раждане. В момента съм една седмица след раждането и мога да ви кажа, че отново съм готова да започна тренировки. Тренирах буквално една седмица допреди термина. Реших тогава да спра, защото очаквах всеки момент да започне раждането и не исках да съм тренирала и да отида на маратон. Нали? Пазих си силите, както се казва. Но да, чувствам се много, много по-добре. Щетите са по-малко. И така. Относно Ема и кърменето, засука веднага след като ми я дадоха. В момента имаме малък проблем с кърменето. Засуква малко по-плитко и това ме наранява, нека така да го кажем. Но утре имам уговорен час за консултация, така че ето и моя съвет. Ако някога имате проблем с каквото и да е, вече има консултанти за всичко. За хранене, за махане на памперси, за сън, за кърмене. Така че тези неща са важни. Вместо да се чудим как да се случи, хоп, консултация и нещата се оправят. Ами, какво да ви кажа? Раждайте деца, забременявайте. Аз се отчетох с моите две дъщерички. Повече деца не мисля да имам. Толкова са ми достатъчни. Все пак съм и на 38 години. И това е от мен за света две дечица. Искам да ви благодаря, като за последно, че бяхте с мен през цялото това време, следихте моя дневник и се надявам да съм помогнала на поне на един човек. Поне на един. Това ми е достатъчно. Ами, това е. Благодаря ви.
раждайте деца и имайте хубав, хубав живот. Бъдете здрави!